Здравейте и добре дошли в поредното видео. Тук ще идете на видеото за днес. Сега ще се запътвам директно към плажа, защото нямаме много време. Взимам си ранчката и тръгвам към плажа. Първо обаче ще отида да взема два дюнера, защото съм много гладен. Лочо и той ми каза, че иска. Не знам вие как мислите, обаче, честно да ви призная, по-хубави дюнери от тия във Варна не съм ял. Има две места, като едното е още по-яко, но второто място пак е много яко, човек, смисъл. Буквално топ двете места за дюнери, които съм намирал до сега, са били и двете във Варна. Дюнерите са взети, запътваме се към лъчката. Ще ги изядем набързо отвънка и след това отиваме отново към плажа. Днес е най-топлия ден във Вавилон. Вече сме на плажа и сега ще накарам Лучо и Борко да нарисуват една от тия двете маски. Сега ще видим коя точно, защото трябва да ги питам коя им се струва по-лесна. И след това аз ще ги оценя и който спечели... Какво ще правя? Който спечели? Ще купиш по една пица. Пица? Да. От къде? От тук. Къде е тук? Това заведение ще вземеш по една пица. Сега скъп са, да е 20 лева. Как 20 лева? Не, колко ли? 8 лева. Добре, от тук съм съгласен. Съгласен? Съгласен? Да. Промяна в плана. Ще рисуват ей тая пантера, тъй като е нещо по-лесно, защото портрет като цяло, той на мен ми е труден, честно казвам да го рисувам, камо ли на тях. Така че ще направят ей тая пантера. Започваме с Лъчо. Готов ли си, Лъчо? Убивам ги. Е, там е гумата, брат, чай. Ей, тук отясно. Добре, виж, има и други такива малки дизайни. Намери някой такъв малък дизайн и направите него примерно. Добре, ай, ей, този стикер ще направите. Че у нас пантера лъчо направо. Ай, сужи, там му да иде в повече. Сужи, ядете са пица, ама аз те го виждам. Кой на екрана това там? Кой на екрана? Те го виждам горе. Ааа. Ще ядеш ли пица, брат? Да. Лучше честно казвам, се справя много добре за сега. Не съм очаквал такова нещо. Доста добре даже. За кой смени цвета, бе? Той сам се смени, как не знам. Много добре, брат. Лъчка, брат, 10 минути. Таймера на Лъчо свърши, обаче той че идва малко. Аз продължавам напред. Сега ще видим. Трябва да го дисквалифицираш, направо да ми купиш. Ай, ти си рисувал на ти нещо, аз не съм никога. Аз съм рисувал никога. Не е рисувал никога, брат. Аз пък съм рисувал вече. Сега ще видим какво е направил и почва Борко. Така. Буквално явката ми мържна и сега ми прецака. Абе, а не съм там прецакал, аз ти си ги мържна. Ти ги мържна. Ама ти за кой ни направи нов леер? Е, има нов леер, виж отгоре. Е, за кой не рисува в него? Еми не знам, брат, тръгнал е да рисува в това. Нека ти ги нацъка да ги мържиш. Ами брат, аз ги мържах и то после в новия леер трябваше да рисуваш. Не знам ли тя, не му се плаща пица. Брат, не знаеш, че си мъже. Ма чакай, за къде не ми се плаща, той един я трябва да спечели. Чакай сега да покажа на хората, кои си нарисувал. Ето го налъчу резултата, че скавам доста добре. Като за първи път много добре. Сега цъкни концепт пенсио. Къде го? Аха. Ето и цъкнали го? Да. Борко, ще стане работата, брат. Много добре ще стане, брат. Даже стане по-добре от твоите. Моите? Не, че не. Така, пичуе, Борко също е готов с неговата рисунка и сега ще разгледам двете да видим какво се е получило. Така, тая тук е на Лъчо. Чайте, само да я отворим. Бих казал, че доста добре се е справил. За пръв път рисува в живота си като цяло. Май, не знам. Според мене е оцелил горе-долу пропорциите. Добре се е справил. Чайте да видим сега на Борко.
Ето го и на Борко. Решението ще бъде много трудно. Трудно ли е? Нека. Много близо. Всичко е много близо. Кой ще яде от вас? Я кажете ви. Аз съм му виждал рисунката. Моята таблица с кицата, брат, замържнаха иначе. Ама той и неговата е. Скицата заедно става отпред, не може да се изтрива. И на неговата са виждате. И твоята ли процентът? Той е нарочен, брат. Защото той сега ще да каже, няма победител, да за мен. Ами да. Неговата, твоята глава и шестоъгълник. И не, защото просто и скицата стои отзад. Да, да, скицата, да. И моята скица и тя е отзад, брат. Твоето е картон, бре. Добре, момчета. Готови ли сте просто да ви кажа кой е победителя и ти е? Да, готов съм. Благодаря ти, приятел. Така. Готови ли сте? Наистина, да, готови ли сте? Добре. Капрезе. Да поръчвам ли? Капрезе голям. Аз не съм се избрал още. Борко е победителя. Поръчвай си пепероните, брат. Ай ще ти дам едно паченце. Не. Едно залъче. Как е вкуса на победата, Борко? Сладък, брат, много. Йоу, здравейте! Тук що? Се прибрахме, аз даже се изкъпах. Много готин ден беше днеска на плажа, много свежо стана. Готино стана и самото предизвикателство, което им дадох на Лучо и Борко. Честно казвам, се справиха много добре, смисъл, наистина не очаквах да направят толкова добри рисунки, смисъл, като за първи път. Така че наистина много доволно стана. Това, което сега ще направим, ще изчакам те да се оправят, защото Борко още не се е прибрал. И след това ще ходим отново по центъра някъде на някой бар. Преди малко се прибрахме. Много дълъг ден, между другото, отново направих една скица на плажа. След малко ще ви я покажа, защото таблета е оттатък. Честно казвам, не ми хареса изключително много, а затова и не съм снимал преди това, когато я правих. Просто не беше нещо, което бих така казал, че е мастерпис, защото много набързо я направих, много набързо я скицирах и затова не съм я снимал. Но все пак ще ви я покажа, защото трябва да виждате всичко като цяло, дори някой път, когато не става толкова готини работите. Много изгорях на плажа днеска, изключително много, целия съм червен. Утре принципно имах планове да си тръгвам, обаче реших, че остана още един ден. Съвсем нормално да не ми се тръгва. Малко става еднотипно, но спокойно. Утре ще е последното видео, което ще снимам на морето, така че след това ще има много готини работи, много идеи имам за видеята като цяло, така че ще видите за какво стана въпрос. Ето я рисунката, все още не е довършена. Трябва да е довършил гърлицата като цяло. Някои други сенки, но не знам дали ще я довърша въобще, защото честно казано не ми допада много, но както идея, вече доста ми се спи, така че лека нощ.